Здравейте! Нека поговорим за една от емблематичните марки и приложения. Twitter е едно от най-популярните приложения за iOS, но наскоро изоставя емблематичната си марка с птици за нещо по-малко разпознаваемо, като буквата X. Защо се случи това? Всичко започна с Илон Мъск. Буквата X го очарова през 1999 година, когато купува домейна x.com за онлайн разплащателен бизнес. Една година по-късно тя се слива с друга компания, наречена Confinity, за да създаде голяма платформа за онлайн разплащания. Мъск искаше новата компания да се казва x.com, но след проучване на фокус групи хора, решиха, че звучи като уебсайт за видеовъзрастни, а не като реномирана компания за плащания. Така че изпълнителният съвет отхвърли името, като вместо това избра PayPal. Проблемът беше, когато Мъск напусна PayPal през 2000 година. Като продаде всичките си акции, той загуби и домейна x.com. Но неговият афинитет към знака никога не избледнява, използвайки го в нова компания за изследване на космоса, наречена SpaceX през 2002 година. PayPal запазва собствеността върху домейна x.com до 2017 година, когато позволяват на Мъск да го купи обратно. Точната покупна цена не беше разкрита, но се оценяваше на десетки милиони. По това време Мъск каза, че си е върнал домейна x.com чисто по сантиментални причини, но 5 години по-късно открихме, че в историята има още нещо. По време на закупуването на Twitter, Мъск разкри, че е използвал платформата като ускорител за създаването на X, приложението Всичко, което ще комбинира социални медии, незабавни съобщения, платежни услуги, пазаруване и много други. Въпреки че нито една от тези функции не беше добавена към Twitter през изминалата година, Мъск все пак продължи да инициира ребрандирането й. Когато беше изправен пред критики за изоставянето на една от най-разпознаваемите идентичности на марката в света, със собствена дума Tweet в речника, Мъск отговори, като каза, че името на Twitter има смисъл, когато това са само съобщения от 140 знака, които вървят напред-назад като чуроликане на птици. Но сега можете да публикувате почти всичко, включително няколко часа видео. През идните месеци ще добавим цялостни комуникации и възможността да управлявате целия си финансов свят. Името на Twitter няма смисъл в този контекст, така че трябва да се сбогуваме с птицата. Ето защо Twitter се промени на X. Това беше всичко за Apple. Благодарим, че гледахте!